Знаете ли, че едно от най-полезните открития в кухнята е направено напълно случайно? През 1938 година младият химик Рой Планкет работил в лабораториите на Дюпон. Той търсил нов тип хладилен газ. Но когато проверил една от металните бутилки, които трябвало да съдържат газ, установил, че е празна. Или поне така изглеждало. Любопитен, Планкет разрязал бутилката и вътре намерил бяло твърдо вещество. Това ново съединение се оказало изключително гладко, устойчиво на висока температура и почти невъзможно за реакция с други химикали. Така било открито така наречени политетрафлороетилен, по-известен като тефлон. Днес той е навсякъде, от тенджерите и тиганите с незалепващо покритие до космическите костюми и дори медицинските импланти. Едно празно шише с газ променя света завинаги.